Дали ще стигнем Чилият? Не. Надолу отиваме. Не, Пак има нещо. летището не ходиме. Това е готина писта поне. Хубаво да се кара на такива Ста. извънградски. Дългичка е. Ето класни малко ми идват. Бая дългичка е, значи. Много добре. 11,82 не е дълго, но да. Абе, изглежда добре. Аз никога не съм доволен, ако не е над 14. Ехе. Това е положението. Той много ме дразни как пише проблеми с FPS-а, като проблемите ми с FPS-а са може би веднъж в цялото състезание. Доста често мигат, а не ми спада FPS. Аз съм си изключил име и всичко. Нито фризва, нито нищо. Пише го профилактично, сигурно за другите да... по някаква причина. Мега яката кола ще кара ми сега. Днеска почти всичко го започваме с тайм атака. Какво е това Итали, бе, брат? Точно те е направил, брат. Само някой да гръмне. Ето го човек. Йо. Мале, не взимам слипстрим от нищо. Аре де! Че трябва да дръпна. И аз? Добре, защо слипстрим е толкова слаб? Мали... Завъртяхме. И мене. Аз се ударих. Някакъв се завъртя и ме... Тулип. изманеврира. Аз съм и некой е с половин кола. Оп, извинявай, брат. Не беше нарочно. Било каквото било, вече не е добре. Леле, пича се отъркаля. Ударих ли го? Май го ударих. Не, ама ти се едно се качи на моста. Проблема е при него, мисля, че. Оба. Братле, не ме засичи така, естествено, че ще ударя. Много скъсяват тука, между другото. Я да видим какво ще даде. Маршал! Ще ги газим. Вектор. О, това става. Той ми го отма. Брат, защо трябва да отмъстяваш? Някой път отмъщаваш. Някой път си личи, когато не е направено нарочно. Защо го? Майната ви тогава, бе? Аз го ударих. Без да искам го ударих единия май. Да, удари грешния. Това съм с електричка, брат. Не е електричка. Личе си, че не го направих нарочно. Моите ще набира. И всеки отмъщава за всяко нещо. Моите набира. Когато умишлено разбирам, ама аре, моля ти се, брат. То беше лак на лагването. Самото лагване лагна. Толкова зле беше. Грейнджер, бате. Не бе, човек. Дай ми нещо с което да го попилея, де. Той получи Траш Мастър блокира. Червеня. Братле, аз зато съм по-бавен от Траш Мастър с тази кола. Ти го си, бе. Трябва да е по-бързо. Не, брат, ти тъшак ли си правиш с мене, бе? Братле! Малумна работа, бе, не струвате, не сте забавни. Тъквате. Мене той си ме завъртя, баш пит маневра ми направи, пича. Няма да ти кажа аз какво ми направиха на мене. Точно преди на тебе да ти го направят. Също. Да, само дето пича почти ме превъртя. С удара. Но сега аз тъмън бяхме оставил място всичко брат да си мине и той просто реши, че ще ме фане и... Аз дори не знам дали го направи нарочно, мисля, че просто беше гигане кадърност, което е още по-зле. При мен не знам. Защото това не беше лак, той направо си влезе в мен. И нека да се подмести някъде странно настрани после. Той директно си ми влезе. Най-накрая нещо малко по-бързичко. Брат, първия и втория са те, дет ме блъскат. Аре, пусти място на... Какво си фанал средата с този копторник, бе, брат? Мръдни малко. Това е буркия. Не! Той пича стръгълва на куче, аз... Тук съм тръгнал да му казвам какво да прави. Още да си живее човека и това е. Нещо ме засърбя бате носа, направо ще се побъркам. Гледай го. Боби! Какво правиш? Мене мога да ми викаш на това състезание господин посредствен. Добре, господин посредствен.
О, Paragon Air Да Armor. стигаме нещо, което ще ме пречука, ако ме допре. Мога ме взриви дори. Ама хайде де. Сенки, не очи я. Парагона 4x4 ли е? Ето тук ми лагна. Парагона... Да, 4x4. Да, вече много добре катери. Не, Трашмастър! Стига бе, брат! Ти ще се изненадаш да ти кажа, на повечето коли в играта са 4x4. Дори такива не трябва да са. Аз тъмън бях втори. Вземаш целият път, бе! Съзнаен съм! Бавно ще получаваш. То пича ми се качи отгоре. Много хора обичат да се катерят. Ммм. Така. Някакъв камион има отпред, декти други работи. Абе, ти знаеш какво? Аз Да, забравих да си кажи. правя музиката. Нищо. По принцип, Тиха някои е. песни от Тиха. радиото не създават проблеми. Като го качиш ще видиш, плюс това мога да го мютнеш винаги. Как стара ми от цялата игра? Мога да кътнеш частта просто където се чува радиото. Има YouTube Editor, там мога да го правиш. Малко сложно ще ти е, но ако ти направи проблем, можеш. Мене така едно видео с Фокса ми го фанаха, защото се чува музика, дори аз няма чувах, докато се е снимало. И трябваше доста солидна част от видеото да изрежа. Терабайт. 5 Не. минути си заминаха, така че на това дето сме завързани хора, първия клип. Ако се чуете, ще има някакви странни кътове по някакви места, да знаете заради това е. Ти ми Дарим изпревари. между другото кака чудрак. Виж аз какво съм за това ще ми тебе. е корицата, защото това е перфектно. Какачурка, какво? Виж какво съм и съм Какво за говоря? тебе. Не, настигат ме, стига бе. Калахари! Моето любимо офроуд нещо! Господин Калахари, Това ли е карай края? мали! Айде, победа с Калахари, това е перфектно. Дали ще По-хубаво завърша победа втори? с Калахари. Втори? Може би. Пожелавам ти успех. Мерси. Дай, газ. Я да видим шортата. Газ. Браво. Той е със супер клан, няма да настигна. Чудесно. Първо и второ място. Следващия път ти пожелавам първо, ако аз не съм. Мерси. Мгм. Така. Имаме сега какво ще е. Добре, че се избра това, понеже това на аерпорта, знаеш ли какво беше? Това не с си рандом мисля. стрелките. Ужас. Добре, наистина добре. Мгм. Малко е кратичко. Как и е това лонг? е минимума. 10 км е минимума на лонг и 10 км и 14 метра ли трябва да е? Ужас. Сигурно. Сега въпрос какво да вземем. Дюн бъги. Има Дюн. Бъги. Няма дюн бъги. Има Дюн. Има дюн бъги вече. Намери. Къде бе? Не знам, доста Аха. се роват. Ага. Ако бяхме на контакт и бяхме във ванилата, щях да взема Monster Truck за фъна. Мен ми Но е не сме. пределно ясно. Сучка. Но някой бъгва. И бъгваш. Не. Аре да фитнем и да тръгваме с пълна скорост. Надявам се сега късмета ми да се усмихне както на предния клип и всичко да е точно. Не. На Да. мене. Така, хора, това, което ще да кажа, всъщност. Готово пак! Си направи YouTube канал. В описанието може да се абонирате за него. Може да му харесате клиповете, които е качил. Мисля, че вече трябва да е качил 2, нали шорт? Да. Така че, абонирайте се, харесате и... Нали шорта? Да го бусне малко, да започне той YouTube кариерата. Че ме Така. нервира първия направо, как излетя.
Първия? Първия виж кой е? Киното. Да, хора, кино е хакер. Ще видите накрая на клипа още едно доказателство. Така, имам жаба. Има жаба, киното има хак. Виж колко. Хора, ако съм втори, тук го бориме за победа. Репортнал съм го вече, да си знаете. Не се притеснявайте. Въпросът е кога ще бъдат взети мерки. Игнорираме го тотално. Това е обратен триъгълник. Пак, аз знаеш ли къде съм? Ами ти с жабата би трябвало да си 30 и някой. 15 съм още. Интересно. То жабата може би, защото е стабилна на офроуда. Его супер количката. Какво стабилна? Аз се движи с 80. Ремус. Това дрифтачка ли е? С управляваш така, бе? Бе, това как е дрифтачка, ми обясни? Малко дрифт, бате, с жаба. Ама, това дори тут дрифт тунинг няма. Ти си с ремус. Не се сещам какво е това. Колата е хубава, ако не е в дрифт формата, ама на мен ми се падна дрифта. Брат! Да ти имам и ремуса! Гнусно нещо, проклето и ми го дава бач на завоите. Изи. Знаеш, когато като минавам през офроуд частите е по-стабилна колата, така че така ще правя. Бе, смени се бързо поне. Я видим дали ще има къмбак. Обичам шлаген. Изито не спира. Киното бате си го кърти напреде. Да, видяхме. Само да финишираме и го не е паднат още. Ще бъде. Естествено, че ще бъде. Защо това Изи не спира? Туризмо е. Даде ми бурито! Шорт, искаш ли... Какво се превозва в това? Това не знам какво трябва да е. Каубой. Имам някакъв спомен, че това май беше някаква пирена фирма в GTA, така че мисля, че трябва да го оставам. Какво караш? Ланче, бурито. Просто говоря за декала му. Един кафяв с жълто ли беше или? Не, в смисъл... Това не е... ванила, мисля, че... Такова декалче, но може и да е ванила, не знам. Те добавиха на доста от старите коли нов тунинг, така че... Това е между другото добра идея за тунинг предизвикателство. Хора, искате ли тунинг предизвикателство, където тунинговаме стари коли, на които са им добавили нови тунинги? Защото има доста яки. Така ще мога и да си позволя да направя скоро тунинг предизвикателство, така че по-скоро кажете да, защото иначе може да няма скоро. Някоя с формула ще да каже, че той е хакер, ама не и той е хакер! Това е ноталните коли, която съм карал. Това трябва да е Силвия, мисля, че. Има още един хакер. Боксвил. 2 хакера? Да, той е много бърз. Кое е му името? Не го видях. Да не е взел Vigilante Rocket? Не, беше с формула, обаче аз карам с 200 и той просто ме затмина като спрял. Добре, сега ако ме насти... Петия ли е? Той Лилав ли беше? Лилав, да. Да, ето хора, втори хакер! Леле майко, 2 хакера. Вече ще имам клип с 1 гига хакер и сега имам вече клип с 2 гига хакера. Преди да се телепортираш и ти имат спид бустове. Значи трябва да му видя името, да го репортна и него. Мазол. Ще му викам Мазол. Братле, на мен ми дава Боксвил. Ще има ли трети хакер? Аре стига да е, но нагло. Здрасти, Шорт. Идвам. Как е положението? Аз това състезание съм на пълните бицаги, брат. Ягуар. Ама това може да не крета с 30. Смули ли си са? Не съм смулен, с... Какво беше... Не мога да си спомня, Ребъл. Това не е ли финала на състезанието всъщност? Точно. Няма да мога да съм топ 5. Любимото ми число. Аре бе, какво беше това? Благодаря, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, лайк, дизлайк, ако не ви е харесал, subscribe бутона и до следващия път.